Здравейте, аз съм Крис от Shortcut, а вие може да ни гледате по 359 TV. Чудите се какво правя на това колело. Това колело е специално за pump track. А какво е pump track? Бабунка равно бабунка. Бабунка равно бабунка. Но така не работи. Бабунка равно бабунка трябва да бъде подредено в определена последователност и само със своите умения и позиция на тялото, вие може да се движите цял ден, независимо дали ще въртите кръгчета, осморки, квадратчета. Всичко това ще го видите наживо с едни от най-добрите байкери. Дори има и легенди като Цуцу, човека, който е направил първия pump track, после направи още един, глобиха го и сега седи мирно на трибуквието и си кара колело и се кефи. Гледайте, следвайте ни! Заедно ще проследим първото официално pump track състезание за сезона. Аз съм Олег от Петрич. Много ми е драго, Олег. Също ми е много драго. И е такива случаи хора, ако срещам всеки ден, всичко ще ми бъде много точно. Не, че не ми е. Да. А ти каза, че си от Петрич. Петрич, да. Свързан с Беласа. Петрич, Калифорния, Петрич, Белас. Както искате така го свързвайте. За Беласите, ако трябва да си поговориме, нещо да ни кажеш повече. Ими, какво мога да ви кажа? Белас е най-стръмната планина в България, първо единствената планина в алпийски тип. Тази година в Беласа ще има последния кръг от шампионата по DH. DH ще реше екстремно спускане с колела. Последния кръг ще се проведе в Петрич, на което евентуално ще се излъчи шампиона на България по DH. Така че подготвили сме едно много трудно състезание. Състезанието ни се казва RDH, което ще рече... Първоначално беше замислено, се казва Airport Congor. Много интересни имена. Направили сме едно трасе,
което има 12 скока, голями скоци и така сме направили, че смисъл отгоре като пуснеш зато и хванеш тези 12 скока, ще имаш някъде около 25-30 секунди airtime, което ще рече, все едно скачаш от самолет, разбираш ли? А самите скоци, всеки скок си има име, който се казва терминал 1, терминал 2, терминал 3 и така нататък, излитаме от всички от всякъде. Оле, ти си член на един клуб или може би председател? Председател, организатор... И първа кирка. И първа кирка, точно така може да се нарече. Клуба се казва Vivo. Имаме вече 16 състезателя от цяла България. Преди нас от Петрич има от София, от Червен бряг, от Бяла и от Сопот състезатели. И преди нас се занимаваме с млади надежди. Млади надежди ще рече до 15-16 годишни. Ще ми да отделим този уикенд тук да дойдем в Петрич и да покараме, тъй като разбрахме, че клубът Vivo са отворили някакво ново трасе и ще ми дойдем да го посетим. Трасето е доста забавно, има сериозни участници, сериозни скокове, които малко хора в България биха пожелали да ги скочат. Здравейте, казвам се Стивиан Гатев, занимавам се с дисциплината по ниско спускане вече 10 години. Имам много победи зад гърба си и се надявам в бъдеще да постигам все още по-добри резултати. Здрасти, аз съм Валентин Терев, на 16 години, София. Карам в отбора на Run Bikes. Разгледахме трасето, скоковете изгледаха големи. Моя всъщност само този последния тук е по-труден. Другите се скачат. Има един степ, който също е по-труден. Цяло трасето е на високо ниво. Здравейте, Олег Милушев се казвам, от Петрич съм. Занимавам се с екстремни спортове от 20 години, в момента на 33, от 20 години съм с екстремни спортове. Цяло с колела, сноуборд, къмпи, скейтборд, всичко, което се движи, занимаваме се с него, даже и това, което лети. Трасето ни ще бъде на много трудно ниво. Не знам колко създатели в България биха могли да карат, но да видим какво ще стане. Ние наш клуб повечето се занимаваме с деца, които първо ще стават младежи и така нататък ще израстват. В клуба в момента имаме, мисля, че са 12 или 13 са състезателите и имаме едно момиче. Здравейте, Кирил от Vivo и се занимавам главно с изграждането на трасета. Е, така на майтап почнахме. Преди това беше една туристическа пътека и дори имахме жалби в горското и в природния парк. И затова решихме, че трябва да направим нещо по въпроса и да го прекараме малко по-встрани. И от тогава почнахме да копаем здраво. Интересно нещо е, кръстили сме го Конгур RDH, защото самото трасе ще се спуска за около 2 минути, от които 30 секунди са ти във въздуха. Здравейте, Емил се казвам, годините не са много от значение. От Петрич състезавам се за клуб Vivo от 3 месеца от горе-долу, колко се запалих по този спорт. Направихме едно хубаво трасе тук, за да има къде да спортува децата и да прекарат повече време в планината. Трасето е малко по-трудно от нормалните трасета в България, с цел те да могат да израстват в спортна насока и да имаме повече медали. За сега клуба ни събира доста от медалите по всяко състезание. Здрасти, аз съм Александър Иванов, на 17 години от Червен бряг. Илян Погодински от Петрич, на 16 години. Казвам се Людмил Ташев, на 16 съм, от София съм и се състезавам за Vivo. На 12 години съм, Йордан се казвам, от Бяла съм, карам за клуб Vivo. Аз съм от клуб Vivo град Петрич. Всеки ден се качваме с моите приятели, правиме нови неща и след това ги тестваме. Здравейте, казвам се Милан Димов, състезавам се за клуб Vivo. Тук сме сега в Петрич, на така нареченото трасе летище Конгур, което е чертаме може би едно от най-добрите места за каране в България на парк райд. Има огромни скокове и мисля, че това е една крачка напред в маунтин байка за България. Имаме доста добро представяне на целия отбор от
предишните състезания до момента тази година и сме, може би, най-бързо развиващи се отбор в момента в България. Особено внимание може да обърнем към Теодор Мавродиев, който разпуква навсякъде. Просто зърно става, го раздава на цялата газ. Тук се лети всичко, някакви паранормални явления, а всичките като цяло се раздаваме на макс. Тази година, като видяхме трасета по другите места, се надъхахме да направим едно уникално трасе, което да привлече всички добри спортисти в България в този спорт. Планираме да направим състезание, което да бъде последен кръг от българските серии за DH. То ще бъде на 8 и 9 ноември. Района предлага много възможности за колоездене, туризъм, всякакъв. Имаме много грандиозни идеи като цяло клуба. Искаме да направим трасета не само за DH, искаме трасета за ендуро, за крос-кънтри. Ще работим по проекти долу в града, направим и дърджан трасета. Да, яко. Петрич, Калифорния. Петрич, Калифорния, Купар. Година от начало на годината вече има над 22 медала, което 4 клуба събрани заедно не могат да съберат колко нашите медали. А какво ги кара да се пише точно на вашия? Еми, защото те виждат, че ние се развиваме, караме напред, кефът ни се. Кое е най-важното за този спорт и какво развива този спорт? Еми, много важно нещо за този спорт е, той развива много като цяло умението да помпиш в скоците. Не да ги скачаш скоците, а да помпиш, което ти позволява скорост. Living well like George and Weezy, so easy does it, is it, because I'm rocking beats, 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 boom and chewing, cause I'm doing what just have to be done, now we in there like swimwear, cause squirrel on me hunt, give me hugs, little peck, mooch your tongue, lots of sex, love respects to my bros that live on 5-6th Street, I'm smashing monster mashing, boom bashing in a fashion, which is wild, now I smile when I whip, flashing seeds with my style, call me cuckoo, I'm making buku bucks, I'm getting fully prepared to tear all empty that are smucks, ferocious, sleeping, county people, listen when I talk, as I soothe in the groove, cause I'm smooth like Mr. Book, do what he's doing, Mr. Woo, no need to be rude, but F you, cause I ain't got nothing to prove, that's true, that we don't got nothing. One morning out some bomb ass cock. My dick kinda limp, so I cruise around the block. Call my cousin Snoop as I swoop in the coupe. Stop by my homie Blue House to puff on the loop. See my little homie Style, who I ain't seen in a while. Damn, they gon' floatin' on cloud one night. Liquor store, so I grab some mixed gin and juice. Got a quarter pound of buzz, so I'm fucked up too. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bell back in the crib, because I'm all in. Conversated, then I dug that hoe out. I fix me some food and bone the hell out. 2 a.m. on the jizza, I pause and I stizza. I reminisce on that ass that I rizza. Now I'm high as a kite, yeah, and I'm feeling all right. 4 a.m. as I stroll back to my crib to see what's with my woman and my newborn kid. With my mind on my money and my money on my mind, we do this every day about the same time. Biatch. I was at the park one day. Връщам се в Скот Център да оставя уникалното колело. Видяхте какво се случва с него, видяхте какво правят момчетата. Всичко видяхте, не сте видели това, което следва. Именно,
Нещо по-различно, нещо с много адреналин, много ер. 360, 540, фронтфлип, бекфлип. Уникалните трикове на момчетата от ISA Disaster, едни от най-добрите в Европа. Cat a kitten. It's five little letters that are missing, yeah. How many brothers out there know just what I'm getting at? Who think it's wrong cause I was splitting and co-hitting that? Well, if you do, that's OPP and you're not down with it. But if you don't, here's your membership. You're down with OPP. Yeah, you know me. You're down with OPP. Yeah, you know me. You're down with OPP. Yeah, you know me. Who's down with OPP? Every last on me. You're down with OPP. Yeah, you know me. You're down with OPP. Yeah, you know me. You're down with OPP. Yeah, you know me. Who's down with OPP? Ето това е човека, който направи уникалните кадри преди малко. Аз го помня като много малко момченце. Здрасти. Здрасти. Какво се промени за това време? Еми, рамите стават по-големи. Да, рамка е... колко е, тази ли е най-голямата, какво ще ни кажеш на нея? Има една с подобни размери в Монтана, но тази е с най-хубите плоскости, най-добра за каране. Просто трябва да има места къде да се разплъва, преносима е. Тъй, че ако някой има желание, може да сложи на всякъде на практика. Как минава твоята подготовка? Явно не е явно, ми то си е задължително да има една сериозна подготовка за тия тренировки, просто е така. Еми с каране и пак казвам каране с протекции, това на всяка дофлията трябва да се казва, че всеки, който се случи да кара, трябва да кара с протекции, да не се троши просто. Не трябва да се отказваш заради травма. Каква е основната грешка, която правят хората, които не са запознати с спорта? Ами, най-тъпото е, че много хора се притесняват да карат с други хора и вместо да дойдат при някой, който е добър, да им покаже правилни движения, как се кара и така нататък, опитват се да прогресират с кришум в кофти време сами, после да дойдат и вече като са свикнали с някакви кофти движения, да трябва да ги изчистят тях и да почнат да карат като хората. Което е най-трагично. Да, в смисъл всеки от нас, като види, че някой кара, винаги ще му помогне, ще му обясни, ако види нещо грешно, ще му помогне да се пусне. Идваш, караш и се освобождаваш от всякакви казуси. Това е. Представи се. Джонатан. Кажи ми, колко време се занимаваш с блейдове? И почти година вече. Защо започна? И защото е много яко, в смисъл има много тръпка и това е най-вече тръпката. Само тръпката? Тръпката. Колко падания преживя до момента? Прекалено много. Или явно недостатъчно. Кое е най-важното нещо според теб, за да си добър в този спорт? Ами, желанието да просперираш по-напред, по-нагоре. Chronicles of a bionicle, lyrically spitting, dismissing, I'm on a mission of just hitting. Now it's written and kitten, hitting with mittens, I'm missing, wishing, man, listen, I glisten like sun and water while fishing. Bust the move in this word, serve words with nerve embedded, I said it word, damn you nerd, man, you heard. Here we go. Кажи ми, колко време се занимаваш специално с кънки? С кънки вече станаха много години, дори вече не ги броя ги до 15-17, нещо е такова. Сега сигурно са минали 2-3 години от тогава, нещо такова. Добре, какво ти дадоха, какво ти отнеха? Ами отнеха и много време. Иначе ми дадоха много пътуване, много познати, все готини неща, такива, дето много трудно може да получиш, ако работиш стандартна работа. Давате и уроци и разкажи малко повече за това. Ами преди 5 години направихме нещо като училище и с идеята взехме 20-30 чисти снимки, който иска всяка неделя правим безплатни уроци в Зимов. Парка Зимов. Парка Зимов, да. Flip the clip up, see me these stick-ups. The second had to trigger hiccups. I couldn't get a job, nappy hair was not allowed. My mother couldn't afford a song, she...
Много уморен и много доволен. Тук сме с главната причина за мероприятието. Много, наистина случи се, направих го, стана страхотно събитие. И най-вече се радвам, че имаше толкова много малки дечица, които имат желание да карат и успяха. Какво е на земята и после и на рампата имат желание. Какво е посланието? Настроението го видяхме уникално. Посланието е движете се колкото се може повече. Яще нормална храна, плодове, зеленчуци и се усмихвайте повече. Това е. Какво е бъдеще? То ще дойде хубаво, ако ние сме позитивно настроени и не предприемаме, как да кажа, от тези рискове, които ни доближават до онзи момент, който вече е над нашите възможности. Има един трик, който ми е най-най на сърце, който не съм кацал от при... Колко вече станаха? 4 години. Това е фейк десятата ми. И много ми е липси. Може би не искам да си я върна. Така да я направя за мое лично удовлетворение. Значи днеска не беше с най-сложните трикони, но флет 9, ми да, флет 9, да, бекфлипчета, които хората най-много обичат. And you don't flee. Check it out, baby bubba in the place to be. My name is Snoop, the one they want to speak. So what? Blaze up the blood and break out the champagne, cause we rolling in the fast lane, trying to find the right lane. Doing it just like players, laying down laws, governors, mayors, pay us to stay up on top of things. It's something about being in that dog pound gang that makes me want to have some type of hustling life. If being wrong is broke, I can't be right. Despite all the madness you hear nowadays, stealing rhymes from super duper things to get you paid. But you played yourself, cause you can't play me. I see through you, but you can't see me. Microphone technician with styles. I came to storm on these MCs like electrical clouds. Hear me now, a bone killer like Mickey Mouse. Down the trip and empty clips and permanently exile the oppositions. Competition discreet and dismantle. Light them up like candles, stick with done, stick to a vandal. Vandalize, I reprimand them, seize to freeze. Movement guarantees the temperatures decrease degrees. Frozen stiff, cause what I'm holding lifts the soul. This mental automatic weapon keeps me in control. Never fold, I score light water in order to let these MCs know I slaughter. So time's getting shorter, it sort of limits ya. But to me, the sky's the limit ya. No, I diminish ya, to dust takes sinister. Bust one rhyme, it's like a voodoo hex. Connect complex styles, my vast high-tech flex. Cause when there's an MC like me who's in there like swimwear, don't despite me, cause all the hoes like me mashing in Nikes. I done seen niggas on TV, dissing nigga deals. Now I got one question, nigga, how does it feel? Check your game, but I ain't even saying no names. Proclaim lyricists, dissing us for fortune and fame. Did I do something to ya? Did we serve ya? Cause y'all on TV rapping like you knew me, you know me, but you don't really know me. That motherfucker nigga from the DPG, the K-U-R-U-P-T, I'm too smooth. The station that's playing platinum hits, baby, that's keeping you coming. And I'm the DJ with the fattest sack, DJ E-A-Z. Look between my legs and you know why. On the station that's socking some soul to your ass, W balls, fade them all. And now we're gonna take some calls. Out there, man, with a fat ass bitch. Yo, this is Barry White. Yo, the dog pound. Yo, motherfucker, sounding good. Show you ride. Keep doing what you're doing, you players. I'm Kevin Slow Jamming James from 92.3 The Beat. Man, this shit is so smooth. I'm switching up. Get me an application. I want to work for W Boss.